дивата муха. Да се върнем на прочутия сливенски вятър. За някои хора той си има и положителна страна. Като, например, нашия нов приятел, с който се запознахме на състезанието по катерене, Жоро Балулов. Жоро е един от най-запалените кайтисти, само че той използва кайта за придвижване с бъгита. Отиваме на летището, което се намира съвсем в края на града и в момента е изоставено. Там заварваме нашите приятели да се забавляват с вятъра. Оказва се, че Сливен е едно от най-добрите места за практикуване на този спорт. Понякога поровите на вятър са толкова силни, че карачите предпочитат да пуснат хвърчилото. Затова всъщност си слагат и страпове, на които да закачат въжето. Понеже се известен факт, че Сливен е града на вятъра. Да. И преди около 7-8 години така в един ветровин ден си казах, бе, имаш този ресурс вятъра, що да не взема да го ти използвам да. За нещо. Пороех се из нета и стигна до извода, че единственото нещо, което може да се практикува тук в Сливен, при положение, че имаме летището като даденост и освен това много вятър, е така нареченото кайт бъги. Значи това е триколка, която се задвижва теглена от хвърчило, или така наречения кайт. Да. Конструкцията е много проста, съвсем елегантна. Измислена е в края на 80-те години от един новозеландец. Новозеландец. Имаме седалката, това е предното колело, краката стъпват тук и с него и управляваш. С колелата, смисъл като с педали, просто завиваш наляво и надясно. Да, наляво да. И надясно. Съвсем упростена, елегантна конструкция, лека е. И тук по принцип караме с много малки хвърчила, кайтове, 2-3 до 5 квадрата. Да, да. Тук в Сливен караме с по-широки гуми, защото караме на трева и на асфалт. Да, освен да. Това по-широката гума, принципно дрифти по-добре на пресечен терен. Това е един спорт, който се развива постоянно. Брат, пожелавам ти да го развиваш още, защото изглежда много яко. И така разделяме с новите ни приятели, отново тръгваме на път. Посетихме още един прекрасен български град и още веднъж се докосваме до богатата ни история. Траки, римляни, хайдути, будни възрожденци, надъхани състезатели. Това е Сливен. Такъв, какъвто го видяхме днес. Дивата муха!